България е лидер в Европа с най-много жени в технологичния сектор. Страната ни е и водач в тенденцията все повече млади жени да учат наука, технологии, математика и инженерни специалности. В САЩ, където процента на жени в технологиите е значително по-малък, отново българки са в редиците на големите технологични гиганти, като Microsoft, Amazon и Facebook. Първоначално аз бях лингвист с филологическо образование още от България. След това започнах да уча в университета в Индиана. И там бяха открили точно по това време нова програма по компютърна лингвистика, която аз намерих за интересна и започнах да вземам класове. Стеляна Иванова, която работи за Facebook, има над 10 години стаж в компютърната лингвистика. Тя се занимава с изучаването и прилагането на сложни алгоритми, които създават приложения за автоматичен превод на различни езици. Аз, когато започнах, дори не смятах, че ще се занимавам с технологии. Това не беше първоначалната идея. Идеята беше да направя докторат и да стана, може би, професор. Според нея, броят на жени в технологичните компании в САЩ е видимо по-нисък, но това не е изненада. Що се отнася до ситуацията в американски компании, те са много редки. И това не е изненадващо за мене, защото когато учех още в университета и когато вземах класове по компютърна лингвистика, аз бях реално единствената бяла жена в класовете. Имаше жени от Индия и от Китай, такива, но американки по принцип някак си изобщо не се занимават с такива. И това за мен беше шокиращо. В България не е така. В България ми се струва, че няма такова разделение. Според Евростат, България има най-висок брой жени наети в сферата на информационните технологии в Европа и е на второ място по брой на специалисти жени в технологиите като цяло. Освен това, страната ни има и най-много млади жени, записали се да учат информационни технологии и комуникации – 33% от общия брой студенти, което е двойно спрямо средното за Европейския съюз 16,7%. Според мнозина, тази тенденция в България и други източноевропейски страни е наследство от времето на социализма, когато е имало пик на инженерните професии. Може би на времето обучението беше такова, че даваше възможност на хората да развият способности. Образователната система в България беше, няма наблюдение в момента как е, изключително добра. Людмила Велева е програмен мениджър в Microsoft. В България тя завършва приложна лингвистика и икономическа психология. А за себе си казва, че е лейт блумър в технологиите, защото е започнала да се преквалифицира късно. Въпреки това, само за няколко години, след като емигрира в САЩ и набира малко опит в рекламна агенция, като работи с платформите за реклама на Google, тя успява да си извоюва позиция в Microsoft. Ако кажа, че не съм си мечтала, ще излъжа, но ако кажа, че съм знала достатъчно, също ще излъжа. Сега Людмила ръководи екип, който следи за качеството на съдържанието, публикувано в Google, както и за нередности, като език на омразата, нецензурно съдържание и така нареченият сайбербулинг. Силвия Ташев работи за Amazon, където е изкарала и стажа си, след като завършва за софтуерен инженер. При нея семейната среда повлиява за избора, тъй като баща й работи в Microsoft, а сестра й в Google. Наистина има много повече българи в тази сфера, като пропорция, отколкото от други нации, което е хубаво. Мисля, че все още нямам толкова много жени, колкото бих искал да има, но мисля, че все повече и повече се интересуват. Мисля, че културата в много компании също се променя, за да бъде по-приятно място за жени да работят като софтуер инженери. 47% от жените в IT сектора в САЩ не смятат, че имат равен шанс за реализация в сравнение с силния пол. Затова и процентът на напуснали жени в сферата е в пъти по-голям. Успехите на жени като българките обаче, които с упоритост и умения си проправят път до ръководни позиции, може да разбие тези стереотипи. Упоритост, определено. Има го и малко момента, че аз не смятах, че като жена имам недостатъци в сравнение с мъжете, които работят в тази област. Но освен упоритост и амбиции, си трябва и малко инат. Българите не се предаваме. Иначе сме, най-честно казвам, сме си иначе. За BG Voice аз съм Галина Петрова.